Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Аз не исках да започна да говоря за легла, защото здравната реформа не е съсредоточена само в броя на леглата, както и самата здравна карта. Но все пак ще започна оттам. Всички съсловни организации твърдят, че новата здравна карта съкращава 6000 броя легла. Сметките на министъра обаче са други. Той казва, че се разкриват 600 легла. Ако първите са прави, това може да допринесе за фалита на още болници и закриване на още отделения в страната. Старата здравна карта падна в съда. Обаче легла бяха съкратени. Новата също предлага ново съкращение. Това ще доведе до непредвидими последствия. Ако приемем обаче, че министърът е прав и стои за документа, изготвен от екипа му, остава въпросът защо той твърди, че още в началото на следващата година ще представи нова здравна карта. Здравната карта се забави толкова много, че приемайки я сега в средата на тази година, я прави практически безполезна. Начинът, по който беше изготвена картата, също поражда въпроси. Липсваше широко обществено обсъждане и не се взеха предвид мненията на много от заинтересованите в системата. Това неминуемо доведе до абсурдни несъответствия в първия вариант, които така бяха представени като нормални технически грешки. Липсата на обсъждане и консенсус обаче остават и горчивото впечатление, че новата здравна карта ще обслужи нечии интереси и отваря врата за скрита приватизация, без това публично да се споменава. Здравната карта е основополагащ документ, но сама по себе си не решава много от проблемите с системата. Нейното публикуване, например, трябваше да бъде съпроводено с промяна от някои от медицинските стандарти. И сега липсват 12 медицински стандарти по основни медицински специалности, като хирургия, кардиология, урология и други. Не на последно място трябва да кажем нещо за бъдещето на здравеопазването. Новата здравна карта е просто снимка на сегашното състояние. И не е съществено различна от предишната. Тя не дава възможност за голямата реформа, за която ни обещават от Министерството вече година. Къде е визията и реформаторският потенциал в картата, за който толкова много се говори? Най-стратегическият документ в здравеопазването излиза преди плана за кардинална реформа и е повторение на стария такъв документ. Философията ви е грешна. Подходено е механично и без визия при определянето на нуждите от медицинска помощ в страната. Ще дам един пример и за една пропусната възможност. Демографският срив се отразява на цялата система, но най-вече на общинските болници. В същото време отдавна се говори, че административното деление на България е остаряло и то не отразява демографските проблеми. Новата здравна карта трябваше да залегне на ново административно деление и така да позволи здравните политики да имат и регионален характер. В заключение, явно е, че съдбата на новата здравна карта ще последва съдбата и на старата. Стана ясно, че Българският лекарски съюз ще оспори и тази здравна карта в съда. И аз питам, кой ще поеме политическата отговорност, ако съдът отмени и тази здравна карта? Смятам за недопустимо за пореден път да се окаже, че изпълнителната власт в лицето на Министерството няма потенциала и капацитета да формира стратегическа, дългосрочна и градивна политика в сферата на здравеопазването. Благодаря ви.